казвам се Николета Йохансен. Днес отново ще поговорим за основните грешки, които правят жените в отношенията си с любимите мъже. Кое наистина не спира да бъдем щастливи в нашите връзки? Сега ще ви покажа какво се случва първоначално, когато започнат отношенията или пламнат страстите между мъжа и жената. Ще нарисувам едни малки такива човечета симпатични. Това е нашият приятел мъжа. Аз не съм добър художник, но идеята е да стане ясно, даже е така малко да го усмихнем, да е малко по-симпатичен. И до него е неговата евентуална спътница, т.е. жената. Така. Така. Какво се случва първоначално? При срещата си те започват да обменят енергия. Ето така тръгва енергията от жената към мъжа и първоначално неговата енергия към жената. Както виждате, жената, нейната енергия съм я нарисувала с стрелката отгоре, докато мъжката енергия към жената е с стрелката отдолу. Защо това е така? Защото първоначално жената, когато хареса един мъж, тя автоматично започва да си го представя като евентуален потенциален партньор, а дори защо и не бъдещ съпруг, особено ако вече иска да създаде семейство. Така че ето тук е нейното голямо сърце, в което тя започва да мечтае за бъдещият партньор. Обекта на нейното желание. Този хубав красавец, този така уникален мъж, който тя е срещнала и който я е заинтригувал. И тя започва да мечтае дали печели много пари, дали е имал много жени, трябва да разберох, много е готин, леле колко добре се държи, леле какви комплименти ми прави, ох как ми се усмихва, дали е от добро семейство, трябва да разбера дали е образован, с какво се занимава, какви са му мечтите, какви са му целите, има ли собствено жилище, а дали има кола. И наистина, повярвайте, в 80% от случаите жените наистина мислят така. Дори в началото на отношенията, когато въобще не са наясно дали въобще ще има отношения. Какво се случва в главата на мъжа? Неговото сърчице ще го нарисувам в два цвята, ето тук отдолу. Защо мислите, че сърцето на мъжа е тук? Защото мъжът въобще не мисли така. 18 секунди са необходими на мъжа, за да прецени дали желая една жена. И това го твърдят психолозите. Аз просто потвърждавам фактите. Съответно, първото нещо, което заинтригува мъжа, е физиката на жената. Той я преценява и автоматично неговото желание първоначално е физически контакт. Тоест мъжа иска да има секс. Докато жената вече си е нафантазирала бъдещия си съпруг, колко деца ще имат заедно, къде ще живеят, колко ще им бъде хубаво и наистина в нейната глава абсолютно са нарисувани уникални фантазии, мъжът просто иска секс. И това наистина смущава много жени. Те се чувстват обидени за това, че мъжа много бърза, ама той мисли само за секс, ама той явно иска само да преспи с мен след това да ме зареже. Точно от тук идват страховете на жените, поради това, че те усещат дори интуитивно абсолютно естественото желание на мъжа да прави секс с жената, защото той просто е включил своя инстинкт. И въобще мъжа се влюбва на инстинкт. На инстинкт той е привлечен от своята партньорка и всеки мъжкар, когато е привлечен от женската, той иска да я притежава. Къде идват грешките на жените в последствие, когато вече има страст между партньорите, дори са се случили интимните моменти и те вече започват да се срещат? Жената със своето сърчице тук вече, в което наистина е нарисувано бъдещето и семейство, щастието, децата, които ще се раждат и така нататък, започва да предава енергия на мъжа. Колкото повече тя е повярвала, че той е потенциално бъдещия и съпруг или бъдещия и дългогодишен партньор, толкова повече енергия тя предава на мъжа. И започва да го обсебва с тази енергия. В този момент
мъжът се чувства вече обсебен и автоматично тя става безинтересна за своят партньор. Като тук има потенциален риск той да започне, независимо, че вече има приятелка, да се оглежда настрани. Така че една от основните грешки, които правим ние жените, е да обсебваме своите партньори, като показваме колко сме грижовни, колко сме добри, на какви хубави госби ни е научила мама да готвим, как добре можем да го посрещнем, как може да го слушаме, да го разбираме, да му звъниме по 100 пъти на ден, да го питаме добре ли. Да, обсебването е погрешна посока към щастливите отношения. Това, което трябва да се случи, за да има хармонична връзка, е да има един хармоничен взаимообмен на енергии. Тоест, точно толкова, колкото дава жената, точно толкова да й връща мъжа. Как се случва това? Това се случва, когато първо жената знае своята цена. Жената знае своята цена. Когато тя има ценности и ги покаже на мъжа, той се научава да я цени. Съответно, първата година от връзката не е добре да се обсебва партньора от жената с прекалено много внимание. Разбира се, в отношенията трябва да има хармония, трябва да има взаимност, трябва да има разбиране, но много е важно жената да запази своето лице, а не да се слива с партньора и да губи своята индивидуалност. Какво означава хармонична взаимна връзка енергийна между двамата партньори? За да има хармония, колкото дава жената, толкова трябва да дава и мъжа и обратното. Как се случва това? Когато жената стане ценна за мъжа и тя започне наистина да го прави щастлив, да го вдъхновява, да го подкрепя, да го разбира, да му показва близост, да му показва любовта си, той се отплаща чрез грижа, като тя става ценна за него. И колкото повече влага мъжа във връзката, толкова повече той цени тези отношения. Грижата означава, че той може да й прави подаръци, може да е загрижен за нейното финансово състояние или за нейното благополучие, за нейните чувства. Когато тя има необходимост и нужда от помощ, той винаги е насреща. Който наистина е отключил чувства към любимата си жена и тя е ценна за него, винаги дава грижа. Един от основните начини да разберете дали вашите партньори ви обичате, това доколко те се грижат за вас. Ако една жена е всеотдайна в отношенията, ако тя наистина вдъхновява своя партньор, ако тя наистина му дава любов, ако тя го цени, ако тя е готова да влага в тези отношения и насреща не получава елементарна грижа, то тук не говорим за любов на мъжа към жената. Тук говорим за едно така да се каже потребление в отношенията. И така, взаимната хармония е много важна. Това да имаме цена и мъжа да знае цената на своята партньорка. На едно онлайн обучение, на което участвах, така лектора даде една домашна задача за всички участници в обучението. Попитайте 3 мъже колко според вас струвате. Става ми много интересно. Дори може да бъде някой непознат на улицата. Просто колкото и налудничево да звучи, спираме един мъж и му казваме: здравей, колко според теб струвам аз? Каква е моята цена? Може да попитате и ваш близък партньор, любимия ви мъж, вашият съпруг. Ако мъжът каже: ти си безценна, повярвайте, това означава, че той всъщност не ви цени. Идеята е да даде една цена. Точно както ако мъжът има една красива, хубава кола, която много пази, защото той е вложил ресурси в тази кола и тя наистина е ценна за него. Няколко години е поддържал, сменял е частите, карал е колата на ремонт. Тоест той влага. И колкото и да е смешен този пример, в интерес на истината, достойният отговор на един мъж, който ви цени, е цена. Ти струваш 5 милиона. Ти си уникална. Ти имаш цена. Това така, в кръга на шегата, но наистина е един уникален експеримент.
Освен, че ние трябва да знаем своята цена и не бива да се обезличаваме във връзката, много е важно жената да има собствено развитие. Тоест тя трябва да има мечти, цели и дори тук можем да го наречем личностно развитие. Дори една жена да е избрала ролята на домакиня и тя да поддържа уюта в дома, да възпитава децата и да се е ангажирала с битови проблеми или с битови задачи. Много е важно жената да не губи своето лице и въпреки всичко да намери нещо, което да я вдъхновява и някакво действие, което да я развива. Дори може да е хоби, дори може да е курс по готварство или примерно градинарство, или тя може просто да спортува, за да има красива фигура. Трябва да има някакво действие, някаква цел, която да вдъхновява жената. Всеки човек има право на личностно развитие. Важното, което искам да кажа е, че на всички пожелавам да бъдете щастливи, да обичате себе си, защото няма мъж, който да иска да бъде с нещастна жена. Нито има мъж, който иска да се ожени за нещастна жена. Това, което истински кара мъжете да ни ценят е нашата усмивка, позитивите, които имаме, нашата самодостатъчност, това, че ние умеем да приемаме, умеем да изслушваме, умеем истински да даваме любов. Защото любовта на жената е почвата на земята. И за да израсне едно здраво дърво, то трябва да бъде обгрижвано с любов. Подписвайте се на моят канал. Ще има още видеа в бъдеще, освен свързани по темата как да създадем щастливи отношения, но и разбира се, свързани с нумерологията, това с което основно се занимавам и изготвянето на хороскопи. До скоро!